Здравейте, приятели! Добре дошли в пореден епизод на BG Coffee Podcast. В този епизод разговарям с Емил Досев, който в момента работи в швейцарската пекарна Маме в град Цюрих. И този епизод го записахме миналата година. От тогава доста неща се случиха и се случват взаимно. Ще оставя неговите социални канали, за да можете да следите какво прави, ако ви е интересно, защото наистина е много вдъхновяващ като човек, като практикуващ професията бариста, просто как с постоянство, интерес и любопитство и наистина много работа може да се случат много яки неща в живота на човек. Епизода е разделен, разговорът ни всъщност е разделен на 2 части, в 2 епизода, тъй като стана доста дълъг. Условно ги разделям на преди и след Швейцария. Така че другата седмица можете да очаквате следващия епизод. А сега в навечерието на предстоящия ми рожден ден искам да ви поканя най-официално да заповядате да се почерпим с кафе, да разменим кафе също така на 22 януари от 3 до 7 часа в Coffee Syndicate при моите приятели, които бяха толкова готини да ми предложат да направим заедно това събитие. Така че да, заповядайте, донесете ваши любими кафета, ще можете да донесете и да вземете кафе, нещо като Coffee Exchange правим, но наживо. Съответно аз ще варя кафе, на аеропреса, разбира се, и ще донеса няколко кафета, които са от български пекари, които харесвам. И така, и се надявам да ви видя там, така че добре сте дошли. Следете и социалните мрежи моите и на Coffee Syndicate съответно за допълнителна информация за събитието. И така, преминаваме към епизода. Приятно слушане! Добре си дошъл, Емо, отново в BG Coffee Podcast. Безкрайно съм ти благодарна, че се съгласи да си ми на гости. За слушателите, връзката ни е много международна. България, Швейцария. Емо сега ще се представи кой е, за какво се бори. Кажи къде могат да те намерят хората, ако споделяш нещо по социалните мрежи. Можем да следим интересни неща също. Сега е момента. И така, ти си, заповядай. Здравей, Димана! Здравейте и на драгите слушатели, които ще ни слушат. Аз съм Емо, бариста трейнер, тим лидер, любител на кафето, огромен любител на кафето. Намирам се в Швейцария, Цюрих в момента. Работя за вече международната компания Маме, тъй като съвсем скоро се очаква да отворим нов шоп в Токио. Работя като тим лидер в последната година и половина и съм много доволен, че успях да попадна на нова среда и бих казал среда, която малко ми изкара извън зоната ми на комфорта. И в голяма част от живота си аз не точно обичам, но ми се налага да излизам от тази зона на комфорт, която реално ми дава възможност за растеж, така бих казал. Чудесно, много, много се радвам за зоната на комфорта, защото ще си поговорим и за нея, че тя е така доста опасна, тая зона като цяло. И сега, преди да преминем по-нататък с въпросите, тук е време за една кратка такава история, лична история. Свързана е с ТБД, така че ще ти е интересно да я чуеш. Супер, радвам се. Значи аз, тъй като стана ясно, не знам дали стана ясно, че си работил в Академията на Дъбов и въобще при Дъбов, преди да заминеш за Цюрих. И всъщност аз мисля, че те видях за първи път в магазина, така в кафенето на Дъбов на Петекшета в София. Да. Ако не се лъжа, мисля, че там беше, ако не и преди това. Както и да е, това не е толкова важно. Това, което е по-важно. Да, но това, което е по-важно в случая, беше, че съм те запомнила с
последното кафе, което ми направи всъщност, защото след това вече те нямаше, нали? Дано е било хубаво. И аз това кафе, което ми направи тогава, се опитвам така да си го репликирам всеки божи път в общи линии, като си вара кафе след това. Защото беше, сега не си спомням откъде беше кафето, признавам си. Okay. Помня само, че беше някакво кафе на месеца или нещо от този сорт. Става просто, че е сезонно, нали, съответно. Да. И аз си го избрах поради проста причина, че пишеше манго, като, нали, нотки. Мисля, че се сещам кое кафе беше. Никарагуа, анаеробен процес би трябвало да е било, защото помня, че имахме такова кафе точно... Доста странно бих казал като вкусов профил и доста необичайно. Те първа, може би настъпващи такъв тип кафета на българския пазар. 2022, ако не се лъжа, или 2021, не, по-скоро да е било 2022, да кажем. Продължи си мисълта, извинявай. Да, може би и 22 да е било, вече и аз наистина не си спомням. Но пак казвам, по-скоро да е било 22, защото след това вече не те виждах в кафенето, така че може би малко след това да си заминал или не знам. Както и да няма значение, но много ясно си го спомням, просто защото беше направено на Хемекс и това манго още ме преследва. Това за мен е наистина така нещото, към което се стремя. Каквото пише на етикета, това да успея да си изкарам горе-долу в чашата, нали? И наистина до толкова се бях впечатлила, нали, от направата на това кафе, че даже те питах и за рецептата каква беше. Си спомня много ясно как си говорихме. Точно за blooming time се ставаше на въпрос. И сега не си спомням. Помня, че нещо от сорта ми беше казал на 30 секунди, ако е много прясно, ако не е толкова прясно, малко повече или обратното. Не знам, вече не помня, беше отдавна. Както и де. Но беше много ярък спомен, това е в главата ми, просто защото самия вкус на кафето, след това не мога да го докарам. Значи, издирвам кафета, на които пише, нали, манго въобще в вкусовия профил и всеки път си ги купувам умишлено с идеята да докарам нещо такова горе-долу. Не ми се получава особено, освен ако самото кафе не е било с кофермент с манго, тогава става, защото то няма избор да не стане. Да, много болна тема, коферментът кафетата, но там може би, ако искаш по-нататък, може да я хванем и да ще я хванем и ще я разчепкаме и нея, да, със сигурност. Добре. Тя ми е също и на мен доста... не бих казала болна тема, но интересна тема със сигурност. Да, интересна. Със сигурност бих казал интересна. Абсолютно. Добре, сега преди да продължим към интересната част, трябва да върна тотално назад и да разкажеш как си започнал с кафето изобщо. Какво си учил също така? Това е много интересно. Всеки път питам, защото просто е интересно човек да види как хора от много различни начала в този прекрасен живот стигат до кафето и всъщност да видим как и това дали ти помага в момента, каквото си го учил, ако си учил нещо сега, по-специално. Аз съм в тая лоша тенденция, тъй като съм слушал твоите подкасти, от хората, които не са завършили висшето си образование, като, нали, средното ми образование е специално туризъм. Имах, така да кажем, един джъмп. По принцип, след 7-ми клас записах в 8-ми клас в Търговско-банковата гимназия, бизнес администрация, но тогавашният ми характер беше малко по-буен, така би го нарекал, и се наложи, нали, да направим едно връщане, като се върнах в старото ми училище. То е национално средно общо образователно училище, намира се зад Новобългарския университет. И там завърших специалност туризъм, реално, 12-ти клас. Записах в колежа по туризъм Свети Мина, който мисля, че вече не съществува, честно да ти кажа. Като пак специалност хотелиерство и ресторантьорство, но не видях яснотата, не видях това, което искам да науча там и реално прекъснах. Просто не видях самия смисъл в тяхното преподаване, така да кажем. И нещата се сведоха до това да работя.
Като казваме да работя, на 17 години и 10-11 месеца започнах първата ми работа. Това беше с много тежки усилия, тъй като аз търсих, кандидатствах, но като човек без опит почти никой не ми обръщаше внимание. Нали, до златния момент, в който не знам дали си запозната в София. Ти си живял в София всъщност, нали така? Аз съм си от София, по принцип, да. А ти си от София, окей, защото слушах напоследък, че не си вече в София. Вече не съм. Вече съм от Пазарджик. Супер, аз в Пазарджик може би съм бил 2 пъти, честно ти кажа, не си спомням града, но надявам се да ти е хубаво и да всичко да е окей. Като казвам сега, първата ми работа, Красна поляна, франчайз на сладкарници Неделя по това време, 2013 година. Започнах, като с 300 зор успях да си уредя интервю, познати, да отида на място, казаха ми, окей, ще направим пробен ден. Нали, как протича един пробен ден за човек, който не е пипал кафе машина през живота си, не знае дори къде трябва да сложи кафето, беше голям смях, аз така бих казал. Пуснаха ме зад бара, казаха ми, тук е кафе машината, тук е кафе мелачката, покажи какво можеш да направиш. Направи си. Смлях кафето, отрамбовах, тогава бяха още тези кафе мелачки, които имат вградения тампер, ако се сещаш отгоре. Да. Или тези, които смилаш и след това вече дозираш. Смлях, дозирах, не говорим за грамажи, рецепти, те неща бяха тема табу по това време. Все още в голяма част от заведенията в София. Слагам ръкохватката, обаче не я затягам и се получава един бум. Пада в чашата. Да, това беше първото ми еспресо, което аз го помня и до ден днешен мога да си го визуализирам как се случваха нещата. Взех, забърсах, погледнах и ми казах, продължаваме, нали? Пуснах ново еспресо, получи се вече като хората, нали? Тогава нещата се случваха на око, имаш една чашка на лаваца, която трябва да я напълниш, разбира се, догоре, нали? За да имаш 7 мл. Да, хубава чаша кафенче, няма да се признае като еспресо. Много ясно, дълго. Да, еспресото беше, бранда беше лаваца, даже мисля, че се сещам супер густо нещо, този сорт, супер густо на зърна, нещо. Не говорихме въобще за региони, арабика, робуста или така нататък. Да, просто там едно кафе. Да. Но аз и до ден днешен съм благодарен на тези шефове, които им бяха там, Ели и Венци, защото те ми даваха възможността да запалиме лека по лека, тази искра, аз да започна да се занимавам с кафе. Даже в първата година си мислех, че работим с уникално кафе и тогавашният ми шеф Венци ми каза, нали знаеш, че има в пъти по-добри качествени кафета, които можеш да намериш на пазар. И аз си казах, добре, аз не съм се замислил да се поразтърся и да видя за какво става въпрос. И тогава лека по лека, казваме стъпки. При мен нещата се случваха много плавно, първите 3 години, бих казал. Любовта ми с кафето не беше, така да кажем, любов от пръв поглед, но аз с години разбрах, че тази индустрия ще ми даде това удоволствие да ходя на работа всеки ден. Да, супер. Много яко. Значи, тук поздравяваме твоите бивши шефове, защото са свършили добра работа в началото. Като добри учители са били. Поне в началото. Супер. Да. Много готино. Кажи ми сега как премина нататък вече, как стигна съответно до Дъбов, защото там мисля, че е била голямата трансформация за тебе, като... Да. Дъбов ми беше, как да ти го кажа, крайната точка, която аз си знаех, че трябва да отида там подготвен. Знаех, че ако не отида подготвен, просто може би няма да ми се обърне такова внимание. Бях си го поставил като фикс идея, че това ще е едно от местата, с които аз ще завърша. Част от, не от кариерата си, да кажем от образователната ми част в България, защото за мене, в моите очи, Дъбов е човек енциклопедия, човек, който може да даде най-много знания, визирайки история на кафето, методи на приготвяне или тогава, да кажем, през тази година. Но преди да стигна до Дъбов, 2015 година попаднах в веригата Фло кафе. Бих казал известна гръцка верига, не занимаваща се с специално кафе,
но по-скоро тя представи пред мен визията да имаш кафета и те да не бъдат бранд Flow кафе, те да бъдат Бразилия, Хондурас, да има шоколадови нотки, да има примерно микс арабика и робуста, което е може би и все още, така кажем, популярно на пазара. Те не се занимаваха с специално кафе. По-скоро там се научих, че има стандарти. Стандарти при приготвяне, стандарти за поддържане на чистота около бара, стандарти при комуникация с клиенти, това да можеш да се усмихваш, да поздравяваш. Нали, на пръв поглед са доста основни неща, които би трябвало всеки от нас да засеща, но както и ти, нали, когато отидеш като клиент, това са неща, които веднага можеш да забележиш преди един бариста. Да, факт. Така, да. Там получих първото си реално бариста обучение от Ставрос Ламбирдинис, той е гръцки бариста треньор, доста известен, също така и съдия, международен съдия на състезания, като той човек, само да ти кажа, само той и Йордан до момента са хората, които са били толкова ентусиазирани, когато говорят за кафе и когато ти обясняват. Нали, той направо взе клечката и ме подпали. Каза, ти от тук нататък ще работиш като бариста. Беше страхотно. Нали? Беше страхотно изживяване. След това на мен ми се наложи да ръководя екипа, който беше в Flow Cafe. Екип, за който аз бих казал, че не бях толкова подготвен спрямо годините и опита ми. Трябваше да им пресъздам стандартите на обекта, как да работят, как да му комуникират, да следят екстракциите. Ние тогава седяхме с чашки за милилитри, не с везда. Да, сещам се. Грамажа. Да, в кухнята имам 2-3 такива. Бяха доста популярни. Да. Беше истинско предизвикателство. След Flow Cafe дойде първият ми курс. Първият ми курс, който беше подарък за рождения ми ден. Бариста Маестро. В Любен Каравел се провеждаха все още курсовете през 2017 година. Там някъде. Точно така. Да. Месец преди да замина за Лондон. Или аз бях решил, че ще сменям държавата. При мен явно това се случва през известен период от време. Тогава беше за доста кратък период. Да. Отидох на този курс и този курс вече, първият курс, който получих, беше по-скоро за рецепти, приготвяне, не беше толкова съсредоточен към процеси, към обработки, към филтрационните методи, които успях да се запозная по-детално, защото когато работиш на място, което не предлага филтрационни методи, не се интересуваш чак толкова много, или поне аз не съм се интересувал, така бих казал. Но 2017 година видяхме V60, видяхме Chemex, Aeropress, френска преса. Беше вау. Курсът беше 2 дена с не знам дали посещава ли си? Аз съм посещала, само че бариста любител курса беше моя, който беше в рамките на един ден, но също много незабравим опит. Да, беше много незабравимо, просто защото до 10 часа вече треперех, толкова кофеин не бях пила никога в живота си и беше страшно, не бях закусила, което беше голяма грешка. И съответно в последствие хапнахме някакви плодове, но то нямаше вече ефекта, беше свършило. Наистина виждах цветовете и звуците. Аз бих казал, храната е много важен елемент, особено сутрин. Аз не си позволявам да пия кафе. Дори 1 час след като се събуди, изчакам първо организъм ми да се събуди, след това закусвам доста обилни закуски, яйца бъркани с сирене, домати, някакви салами, ако мога да си сложа. Да, както си трябва, да си зареди организма, защото когато работиш като бариста, ти се движиш постоянно. Тая енергия се изкъпява толкова бързо, че в 11-12 вече си умрял като вълк. Поне аз така се чувствам. Макар че ако ме видиш, въобще не изглеждам пълен или така нататък. Ти си доста така фитка от всякъде. Но предполагам, факт е, тази работа не е чак толкова проста и лесна, колкото хората може би си мислят. Смисъл, казвам го и като човек, който е работил и в авиационната индустрия, където всички си мислят, вие там само да сте много хубави, да разнасяте едни кафета. Не точно. Глупости. И е факт, наистина, трябва човек
да се грижи за тялото, защото няма как. Но тук правим една кратка скоба, Да. понеже каза за закуската и това ми е една такава много интересна тема. Аз се замислих, защото съм го чувала това за, нали, че не е хубаво да пиеш кафе, кофеин един час преди, т.е. веднага, непосредствено след като си станал, хайде да го кажем, един час по-късно е по-окей. Директно си признавам, че абсолютно не го спазвам това по никакъв начин. Не Просто... си само ти, не се притеснявай. И то не за друго, защото струва ми се, че има сутрини, когато това не ми пречи, т.е. ставам. Това, което правя задължително обаче, преди да съм пила кафе, това е всяка сутрин, без изключение абсолютно, е пия вода. Една чаша вода на екс, нали? И след това си правя кафе и пия кафе. И някакси съм забелязала, че става просто не се разтреперва, няма го този момент, нали, на смисъл на кофеинов кик, така да се каже. При тебе как е, ако изпиеш кафе на гладно? Ми е любопитно. Случва ми се от време на време, но това, което аз съм забелязал лично за мен, тъй като съм си правил различни тестове, ако се събудя и първото нещо, което е да си включа еспресо машината и да си приготвя еспресо и да го изпия, веднага ще ме заболи корема. Като мен корема ме боли само в вариант 1, този, който изпия веднага еспресо, без да съм консумирал някаква храна, и вариант 2, когато съм си поръчал, съм си взел конвенциално кафе, просто да си направя тест в някое заведение, за да видя какъв е вкуса, и когато той е много нагачащ и същевременно и киселин е неприятен, тогава се получава тази реакция, че започва да ме боли корема. Да. Или веднага долавяме тази горчивина. Ние, нали, затова сме оцеляли, нали, има един момент, в който ние може да имаме този сенс за горчивината и се предпазваме от него по един друг начин. Това са едни от индикациите, които ни дават, когато приеме нещо горчиво. Организма ни го отхвърля. Така че аз гледам да закусвам. Нали, последните 6 месеца се опитах да си направя една много интересна рутина. Събуждам се, правя около 20-минутна физзарядка, тренировка вкъщи, която не изисква никакви уреди. След това си правя закуска, правя на жена ми кафе. Това е задължителна традиция в последните ни 6 години, откакто сме заедно. Трябва да има капучино или еспресо, или ако сме свършили млякото със сигурност. И след това вече тръгвам и кафе не пия вкъщи. Кафе пия чак на работа. Да. Когато стигна на работа, тогава вече започвам в повече случаи да опитвам рецептите, които имаме, така че да съм сигурен, че това, което ще представим през деня, ще отговаря на това, което описаме, и това манго ще го откриеш. Да, така, правилно, разбира се. То се крие там някъде, аз знам, всичките го имат това манго, просто трябва да бъде намерено. Супер. Тук прак ще направя една вметка, но очевидно нямаш деца. Нямам, да, все още нямам. Шегувам се. Не, казвам от гледна точка на това, че аз също много обичам сутрешните си ритуали, които са абсолютно незаменими и прекрасни, много така ми дават тон за деня. След това мога с абсолютно всичко да се справя в този живот. Но когато детето е решило, че в деня, в който си го оставил у дома, то ще стане с гръм и трясък в 7 сутринта, всичко пропада в общи линии. И се молиш поне да не изгори кафето. Мисля, поне това. И това стига. Да, поне да спасиш, да. Да. Ние имаме куче, нали, не е дете, но то си е за нас като дете. Така, разбирам напълно. Да. И ние получаваме по някакъв път изненади сутрешни, като се започнало мрънкане, че искаме да излезнем в 5:30 сутринта навънка, без никаква причина, просто да се разходим и да... Много ясно. Но да имаш деца и сутрешната рутина да ти се получава е трудно, със сигурност. Предполагам. Нали, надявам скоро аз да разбера, нали, как може да съчеташ този график. Добре, връщам те обратно. Разкажи за Лондон сега, как стигна до там, какво прави там всъщност? В Лондон
Да, много интересно заминаване. Всички ме предупреждаваха, ти като пристигнеш сега в Лондон, да не очакваш, че ще започнеш работа веднага, ще разнасяш вестници, писма. И аз им казах: хора, аз имам завършено първо ниво на СКА, и те какво е СКА, нали, голям смях, защото те Specialty Coffee Association, нали, те сертификати, интермедиат, никой не беше чак толкова запознат. И казах: аз ще започна това, което харесвам и обичам да правя. И така и се случи. На 11-тия ден получих интервю от Notes Coffee Specialty Roasters. Те са Notes Coffee and Wine с 9 или 10 вериги. Бих казал, доста добро интервю се получи. Имах пробен ден, не в толкова натоварена локация. Казах си: супер, нали, малко по-лежерно е, няма да си изисква да си чак толкова умел, бърз. И когато ми казаха и ми съобщиха, нали, идваш на еди кой си ден на локацията ни на King Cross. Това е локация в нали, бизнес кръг, така си го представи, в който има сграда на Google, YouTube, много офис people, които обикалят. Първи ми работен ден, аз влизам и една опашка среди около 15 до 20 души, си представи, и си казвам: Супер! Може би е busy time, най-вероятно, нали, какво да очакваш. Обаче тази опашка, както идваш 8 сутринта, тя до 12 си седи постоянно, нали, все едно хората не са мръднали от тази опашка, така си го представи. Вау! И аз за първи път виждам и си казвам: окей, нали, това е нещо съвсем различно за мен, защото, нали, такъв тип натовареност в България все още няма, или поне аз не съм забелязал, може би в Starbucks или в Коста да се случва, но говориме в порядъка на 10 до 12 кг на ден, които минават в предимно между 8 и 2 часа. Работихме с цетки, които побираха по 14 грама. Да си го представиш още нали, шот след шот, ти постоянно приготвяш кафе напитки и постоянно издаваш. И издаваш по стандарти. Нали, затова бих казал, че там беше първото място, което видях да работи по стандартите, това да почистваш ръковатките на всеки 30 минути, да следиш шотовете като грамаж, какво влиза, какво излиза. Тогава все още нямаше нямаше кафе мелачките на малки иони, които мерят посредством тегло. Ти смилаш, слагаш на скейла, ако всичко е окей, трамбоваш. Нямаше даже, Пук преста вече не мога да сета, честно ти кажа, дали съществуваш по това време, но мисля, че все още не беше излезнал. Трамбоваш на ръка, китките боляха. Да, точно така беше, трамбовахме на ръка. Стабилно. Пускаш, слагаш под чашките визничката, премерваш, защото само единствено за млечните напитки правихме изключение, като се калибрираше машината всяка сутрин. И супер голямото натоварване. Тогава аз започна и работа, винаги искам да дам не 100-110% от себе си. И тогашният ми менеджер Луиджи, италянец, много забавен и много готин човек, беше ми казал: нали, ти ще успеш да израснеш тук, нали, ще ти дадем възможност да си изявиш повече, и така и стана. След месец и половина работа ме направиха и супервайзор, като тогава отговарях за екип от около 5-6 души в шопа по време на смяна. И там беше и първи път, в който имах реално управленска роля в международен кофешоп, който беше доста голям повратен момент, бих казал, за мен, защото всичко протичаше на английски. Аз бях на 21 години. Съвсем прясно излюбил се, бих казал, бариста. 21 или 22 години. В тази възраст аз си мислех, че знам нещо, но като върна лента назад, съм знал абсолютно нищо. Може би след 5-6 години ще мисля по същия начин. Нека да видим как ще се случат нещата. Да. Но, хубаво е човек да има тази нагласа към живота. Аз знам, че нищо не знам. Защото са малко или много... Да, знаем много работи след едно известно време, но въпреки това не знаем всичко в крайна сметка. И е хубаво да сме по-смирени, да го наречем. Каквото и да правим. Кратък престой, бих казал, за мен в UK, 5-6 месеца. Не защото не ми е харесало, може би тогава носталгията по държавата, по приятелите по-скоро надделя и се върнах в България, като почнах Коферо за съвсем лек период от време, около 2-3 месеца, тогава с
Андон се познахме преди да замина, още докато работих в Flow Cafe. И бях му казал, че нали, ако се върна, със сигурност бих искал да опитам, но така и не успяхме да се сработиме. Нали? Моята визия на това как трябва да се случат нещата не препокри нали, това, което се случваше там. И стиснахме си ръцете, останахме си приятели, просто нали, аз поех по друг път и реших да пробвам в фабрика Дъга. Да. Ти предполагам ги знаеш. Да. Успях да престоя дълго време, година и половина, нали, не малко прият от време. Къде, в коя локация? Извинявай, че те прекъсвам. Не, бях и в двете. И фабрика Дъга едно на Веслец и може би там беше до съм те видяла за първ път. Може би там да е било. Възможно. Да. Защото аз имаше един доста дълъг период, дето там прекарвах, че ми беше близко. Аз съм високичък и така стърча над бара. Да, запомняща се фигура. Със сигурност. Да. След това получих предложение. Кафейко, не знам дали си ги чувал, съществуваха. В момента имат само ивенти, които провеждат. Да, май чувала съм го. Кафейко в бизнес града, която е близост до метро беше. Обект, който те нали, свързахме се и решихме, че аз ще бъда човек, който ще управлява кафечеста. Като там работихме с Дъбов. Между другото имах възможността да правя, малко и странно ще позвучи, лат-арт курсове, тъй като аз не съм най-големия лат-арт маняк или човека, който да прави сложни неща, но бях амбициран да обучавам хора, които те първа започват да хващат канчето, да стимват мляко или да се занимават с този тип неща. Стъпителните обучения, не тези, които са вече в по-сложната част да рисуваш нали, еднорози, лебеди и така нататък, които преливат в други неща. Това е, нали, бих казал next level. Да. Но сега ще върна малко лентата назад. Първото ми място, на което започнах работа, правихме капучиното, не знам дали си ги срещала, с едно капаче. Стимваш млякото, взимаш с една лъжица и загреваш пяната и я слагаш отгоре с капак. Това е да. Виждала съм. Много съвременен начин. Така не се ли прави макиято като цяло? Да, по принцип да, това е макиято, но там, нали, това място, което работих, капучиното реално се приготвяше по този начин. Стимваш млякото, трябва да направиш хубави балончета, след това с една лъжица загреваш и слагаш като похлопак. Да. И това беше визията за капучино до момента, в който нали, стъпих в Flow Cafe и гледам колегите ми приготвят сърца, розетки, аз само седя и нали, почвам да се чувствам малко тъпо, защото нали, аз съм доста назад с материала и един от клиентите тогава дойде ме попита, ти вика, не можеш ли да ми нарисуваш сърце? И така го приех. Лично. Така го приех вътрешно. Да, толкова лично го приех. 2 месеца, тъй като никой не му се занимаваше с мене, 2 месеца клипчета в YouTube следя. Сега как е хванал канчето, как го е навел, колко близо е до ръба на млякото. Самук 2 месеца, докато успея да постигна хубава млечна пяна и докато започна да рисувам сърце, след това розетка, за да мога да премина нали, вече в етапа, в който се чувствам сигурен, че аз приготвям капучино. Реално аз 2 години по-късно започнах да приготвям наистина капучино с лат-арт. Доста дълъг момент. Затова ти казвам, при мен нещата ставаха постепенно. Напълно те разбирам. Това с капучиното е такъв момент, който аз продължавам да изпитвам ужас от стимване на мляко. Това е напълно логично да аз не съм колко съм го правя. Може да се окаже и доста лесен. Буквално за 2 седмици може да правиш страхотен лат-арт. Въпросът е да имаш правилния човек до тебе, който да те навигира и да ти показва много движение. Е важно. Много е важно. Да. Факт. Аз съм взимал хора от нулата да стига да правят в пъти по-добър лат-арт от мене. Да. Което, нали, това е и дарба и да можеш да се адаптираш в това да приготвяш и да знаеш какво правиш по време на самото приготвяне. Да, факт. Това е нещо, което съм го забелязала дори при себе си. Ако щеш само в едното приготвяне на някакъв пуровър, без значение. Да. И е нещо, което аз продължавам да се опитвам да се науча, защото е много в смисъл
теория, т.е. то не е теория, ми става просто, че е материя, която наистина трябва да го следиш, защото цялото нещо се случва за 3, 4, 5 минути, зависи нали колко голямо го правиш и как го правиш. И наистина да можеш да нагласиш всичко на мига, на момента е пинищийско Трудно е. като цяло. Трудно е, защото нали, когато искаш да приготвиш еспресо pour-over, лате арт и когато искаш да го направиш по правилния начин и ти влагаш енергия във всеки един детайл, следиш всяка една стъпка как се получава. Нали, за мен всеки един детайл от значение, аз много обичам да обръщам внимание на тези неща. Когато почнем да обръщаш внимание на детайлите и говорим на много малките детайли, стигаш до разковничето и това да приготвиш хубава чаша кафе. Да, факт. Съгласявам се. Добре, разкажи сега след Лондон как стигнахме до Дъбов и колко време беше там, как ти се разви пътя там? Дъбов се случи точно след Кафейко или 2020 година настъпи COVID-кризата, всичко затвори, Кафейко затвориха врати, аз бях търпелив, изчаках месец, два, без заплата, което за един бариста или нали, тогава управляващ екипа, не голям екип човек, беше малко по-трудно и им казах, че мисля, че моето време е дошло и че ще се свърша с господин Дъбов. Нали, притеснен тогава, нали, намерих му номера, звъннах му, ние с него се познавахме от събития. Бях на морето по това време, юни месец беше, бях точно на морето и нали, господин Дъбов, така и така, искам да започна работа при вас. И той супер, нали, някакъв беше много ентусиазиран. Каза, добре, дай да се видим утре. Викам, аз не съм в София в момента, но викам, след 3 дена може да се видим. Проведахме среща в пекарната и мина много добре. Нали? Много се зарадвах от начин, по който той прие това, че искам да работя за него. Той ме познаваше и като бариста и благодарение на него следващите 3 години, бих казал, ми помогнаха супер много да израсна в това, което съм в момента, да имам възможността да мога да говоря свободно пред хора, да мога да правя това нещо, което обичам най-добре. Сега, Дъбов, нещата как се случиха, почнах първо като бариста на Любен Каравелов. Тогава имаше само един обект все още, в момента са 5-6, сигурно 10 ще станат, не знам. Доста, да. Той расте, с всяка една минута расте. Факт. Да, и започнах като бариста. Няколко месеца по-късно той ми каза за плана, че е намерил много хубава локация на Петъквичета. Каза ми, Емо, искаш ли да те поставяме там, ти да разработиш нали, мястото, ще имаш екип, нали, ще менежираш самото място. Аз бях супер, дай ми го. Всеки един клиент, който е влезнал там, без значение дали е любител на спешалти кафето или първо се запознаваше с него, аз съм се опитвал да дам максимално най-много от себе си или да дам 110% от себе си. Тук идва един много хубав момент, нали, ти колко процента даваш и как вече клиента на колко процента е готов да бъде обслужен. Нали, това е нещо, което... Това е интересна теория. Да, защото клиентът той влиза и той иска да е обслужен на 60-70%. Той не иска да му се обяснява за процеси, за региони, за сортове. Той иска да изпие чаша кафе. Нали, ти трябва да си много добър психолог с всеки един клиент, който влезне и ти трябва да говориш на неговия език. Винаги можеш да почнеш да говориш на твой език за екстракции, да говориш за време за изтичане, но това не във всички случаи би спечелил клиента срещу теб и той да, нали, да остане да изпие чаша кафе. Да. Дори клиента до тебе, който работи в GSM сервиза, той не се интересува от тези неща, той се интересува да си кажете 2-3 приказки, как си ти, какво се случва, дали ще дойдеш, си вземе чаша кафе. Това докосване, да успееш да докоснеш всеки един клиент е много трудно и това е една от задачите на повечето баристи, които се срещат с такъв тип клиенти. Това е да влезнеш под кожата и да осъзнаеш в рамките на 30 секунди ти как трябва да комуникираш с този човек. Да. Като аз там имах възможността да се упражнявам много и да говоря с много различни хора, които са на 60, 70, 80 години, такива, които са млади. И успях да създам много добри приятелства с хора, които се интересуват от кафе.
лека по лека с месеците аз започнах да помагам на Йордан в академията, като визирайки да подготвям залата, да показвам някой друг филтрационен метод, докато стана 2022, ако не се лъжа, януари, февруари месец, и той ми каза, аз трябва да пътувам и ще можеш да поемаш академията. Аз бях, не, абсурд. Аз да седна и да говоря, и то трябва да говоря час и половина, два пред хора. Казах му, не се чувствам уверен в това, което ще го направя. Но пък в крайна сметка... Весело дойде. Тогава и весело дойде и как ще се справиш, нали? Да, подготви си слайдовете, знаеш материята и си казах, окей, добре. Нали, това ми беше едно от първите излизания на комфорт. Нали, това да излезнеш от комфортната си зона, защото ти вече знаеш как да говориш пред клиенти, чувстваш се супер, абсолютно. се случва окей, обаче това идва новия етап. И добре, идват първите ужас. Ужас. Нали, такъв ужас не съм изпитал в живота си, сигурно никога. Това началото първите 10 минути да зекваш, притесняваш се, обаче ти трябва да продължиш, защото те хора са платили пари, те искат да слушат. Нали, ти имаш информацията в тебе, обаче трябва да я пресъздадеш. Тя трябва да стигне до тях по един интересен и хубав начин, което за мен това започна да се случва може би на втория и третия месец. Даже имах много интересен случай. На един от първите ми курсове попадна един от треньор на пилотите за Wizz Air, или човек, който също води академия, но си представи академия за пилоти. Да. Каза, супер се справяш, малко си притеснен, обаче това нещо ще се изглади с времето. Лека по лека нещата ще видиш как ще се случат доста по-добре. Да. И точно така и стана. Mm-hmm. След 6-тия месец аз направо бях му казал на Йордан, може ли само академия да водите? Каза, то може, обаче, нали, другото време какво ще правиш, нали, какво ще работиш? Да. И оттам нататък започнах, като бях си направил от А до Я целият процес да си го изпълнявам аз. Организация, записване на курсове, хора, които да дойдат, кои курсове да се случват. Това да организираш и да почнеш да подобряваш слайдовете си, презентацията си, това, което ще дадеш на хората, да можеш да вникнеш в... нали, аз много обичах да гледам хората как приемат информацията, дали тя е лесна за приемане за тях и дали е интересна, защото, примерно, ако ти дойдеш на мой курс и започнеш да се позяваш, да си гледаш телефона, аз го приемам лично и искам по някакъв начин да ти кажа, нали, заслужава си, че си тук и ти трябва, нали, да обърнеш внимание. Така че винаги съм се опитвал да подобрявам всеки един курс. Съм добавил нещо ново, нещо, което съм научил, нещо различно и може би това ми помогна много нали, точно тези курсове и академии помогнаха за напред. Малко по-нататък ще говорим и за така наречения pre-раунд, на който се състезавах в Швейцария, но ми помогнаха да говоря свободно. Даже един от последните ми курсове беше в офис, 60 или 70 души, представи си, нали, огромна зала, ти заставаш. Доста, да. Много плотно. Да, толкова добре се чувствах, честно ти кажа, и направо беше супер зареждащо, защото ти имаш хора срещу тебе, които са дошли специално, за да те гледат и да слушат какво ще им разкажеш повече за кафето. Така че да, много добро преживяване. Пък и темата е нещо, което така те кефи и в смисъл го живееш го. Да. По-различно е, нали, когато е по този начин и вече си понатрупал и опит и си по-спокоен около хора и така нататък. Така е. Да, друго е. Паралелно с академията започнах да води кетеринг събития, ивенти в България, ивенти в чужбина, визирайки Румъния, Лондон, в Амстердам също така. Доста също бих казал трудемка работа, защото всеки бих казал един детайл от значение. Ако забравиш дори тампера и попаднеш в Холандия и нямаш тампер, примерно, ти мога да приключиш и дори кетеринг, ако не намериш тампер и не излезеш да търсиш по улицата. Така че това да стегнеш, да организираш, да правиш комуникацията с самото място. Един от първите ми тестове беше в Румъния
Бях забрал да информирам, нали, компанията, при която отиваме, че на нас ни трябва определено напрежение ток, защото една кафе-машина Да. иска между 3,5 и 5 кВт ток, което може да не бъде поддържано от самата мрежа. Повечето хотели, нали, аз това се сблъсках доста често, когато отивахме в хотел и имаше кетеринг събитие, те да не са подготвени с ток. Дори макар да си ги предупредил преди това и да падат бушоните и си представи Да. целият етаж остава без ток. Абсурдно смешно, Да. но на мен ми се случи за първи път в голяма зала, в Румъния и аз, нали, първоначално идва един такъв момент на шок за теб, защото не знаеш какво да направиш. Нали, хората те гледат и добре, че успяхме да отреагирам на момента и да дойде елтехник, който да оправи вече самата връзка. И оттам вече, нали, забелязваш, че ти ако не обърнеш внимание на всеки един малък детайл, в това как да комуникираш, как да си подредиш кетеринга, как да заминеш. Нали, най-лесната работа е, когато трябва да приготвиш кафето, защото това е нещо, което правиш ежедневно. Да, но в крайна сметка зад да стигнеш до този елементарен мъничък момент, стои доста работа преди това. Факт. Доста работа, но пак бих казал, беше голямо удоволствие за мен, защото аз може би обичам да организирам такива неща и ми беше интересно да се занимавам. Да, супер. Така че моята работа беше съвкупна. Работих и като бариста, когато нямах академия или когато нямахме събития. Занимавал съм се с обучението на колегите ми там. Това беше доста трудна задача, защото когато... И трудна и лесна, когато имаш баристи, които искат да научат материала и те са запалени, нещата се случват много бързо. Да. Но в място, което вече имаше 4 или 5 магазина, сама може да предположиш, че някои от баристите може би няма да са толкова заинтересовани, по-скоро ще са дошли заради работата. Как успяваш в такива моменти да ги мотивираш да им стане поне интересна материята, която трябва да им преподадеш? Нещо така, което ти е било като трик, хайде да го наречем, към което си прибягвал. Това е много хубав въпрос. Мотивацията първо тя трябва да дойде от тях. Нали, аз това, което се опитвам да им предам е, че всичко, от което те биха имали нужда, за да израснат, аз бих бил на среща и винаги съм обръщал внимание и съм се опитвал да отговоря на всеки един въпрос. Mm-hmm. Но най-добрият пример е, нали, много хора очакват, че ако заминеш и отидеш да работиш в Дъбов, нали, Йордан или примерно в момента хората, които обучават Роби или Мария Игнатова, ще седнат до теб и ще започнат да ти обясняват като, нали, на малко дете. Нали, нещата не се случват така. В реалния живот ти трябва да отидеш, ти трябва да питаш, ти трябва да се интересуваш и тогава ще научиш. Нали, ти попадаш на място, в което хората са много заети, те постоянно вършат различни неща, но никога няма да ти обърнат гръб и да не ти помогнат в това ти да обогатиш знанията си. Затова, когато попадаш особено в голяма фирма, която е тясно специализирана с това да приготвя, да обслужва качествено, много зависи от тебе ти дали си настроен да научиш нещата и да не очакваш, че някой ще те държи за ръчичка и ще ти казва, нали, добре, седни сега, ама не го прави това така, не го прави това. Нали, може да има понякога малко по-острия тон, но той не е постоянен и средата много зависи от това ти колко бързо ще се адаптираш. Или хора, които искат да научат, аз имах възможността да работя с много колеги, които са били много запарени. Тя е предразполагаща. Нали? Попаднеш ли в тази среда и имаш ли желанието да се научиш, ти ще се научиш. Но попаднеш ли с очакването, че ти трябва да седиш и да чакаш някой да ти налее информацията, просто няма как да стане. Предполагам и на повечето места е така. Така, потвърждавам. За да мотивираш някой, нали, да научи нещата, първо той трябва да е мотивиран. Нали, ако аз видя в теб, че ти си мотивиран и че ти искаш да научиш нещата, аз ще седна, ще поканя на курсовете, извън работно време, ако трябва, ще си поговорим, ще обсъдим какво на тебе ти е интересно и ще ти подпомогна твоя път. Нали, аз лично как съм се научил, аз съм следял Йордан Дъбов всяка една дума, която излиза от устата му и съм си я записвал, ако трябва. Даже съм си правил тайни звукозаписи, за които той не знае, да не се разсърди по време на курсовете, за да мога да си припиша всичко това, което не го знам и да ми влезне в главата като знание.
Или аз не съм очаквал той да седне до мен да ми обяснява. Да. Имам тук един такъв въпрос, свързан с Академията на Дъбов. И любопитно ми е какво е усещането да преминеш от обучаем към обучаващ. Имаш ли си, това е последващ въпрос, някакъв любим въпрос от курсист в последствие, който ти е бил задаван? Неконвенционален въпрос. Какво да преминеш от... Да преминеш от едната страна в другата е уникално чувство. Аз 2017 година не съм си мислил, че след години рано ще седя на място на Йордан и ще преподавам нещата и ще им дава възможност. Това е място, което може да заради с много енергия. И мен ме зареждаше с много енергия, същевременно взимаше и много. След 2 курса, които продължават средно между 2 до 3 часа, ти си изтощен, защото ти трябва да говориш, ти не трябва да говориш монотонно, ти трябва да говориш с тон, който да предизвикаш интереса в хората, което изисква от тебе усилия. Хора, въпроси... Добре, не мога да се честно да ти кажа конкретен въпрос, но конкретни ситуации, в които ти запознаваш хората с конвенциално кафе и с комерциално кафе, конвенциално и с такова, което е категорията specialty, когато те опитват и виждат разликата и си казват, окей, наистина има разлика. Това е много интересен момент да видиш как те реагират. Как едва ли не ти им казваш черното е бяло и те седят пред тебе и са, вау. Да. Има много интересни моменти, които могат да те заредят, особено когато комуникираш с публиката и когато знаеш кои въпроси да им зададеш и по какъв начин да ги предизвикаш. Разкажи ми как стигна от академията до Цюрих и до момента сега? Защото горе-долу навлязохме, назряхме, стигнахме до тая част от твоя път и ми е много любопитен прехода как е бил и как се е случил и въобще всичко до момента, както ми го разказваш, звучи безкрайно логично поради проста причина, че те просто така се случват нещата, с малка стъпка, едно малко излизане извън зоната на комфорта, за която си говорихме в началото. Точно. И тя се разширява зоната. След това настъпваш пак границата, пак се разширява и така нататък. 2013 година, не се лъжа, беше септември месец. Любовта на живота ми, моята жена Семра. Бих казал човека, който най-много вярва и ме подкрепя. Тя получи предложение в Цюрих за работа, което постави пред нас един важен въпрос, дали сме готови да направим една несигурна, но обещаваща крачка, бих казал аз. И на около 28 годишна възраст, за мен е завидно млади, не знам как да носиме в младата категория все още, решихме, че е време за промяна и заминахме. Да загърбиш всичко зад себе си, което си стигнал и постигнал е трудно, бих казал, защото аз се чувствах много добре и също така много комфортно. Ето ти е една зона за излизане на комфорта. Чувствах се вече комфортно във всеки един етап от работата си тогава. Благодаря ви, че изслушахте този епизод на BG Coffee Podcast. Надявам се да се включите и следващата седмица за втора част от разговора ми с Емо. Чао!